Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Мария Янакиева Иванова. На 54 години от град Плевен. Миналата седмица ви преглеждах. Да. Как се чувствахте тук преди да изпълните рецептата? Ами, уморена и дискомфортно, образно казано. Да. Се чувствах. Аз ви открих камъни в жлъчката. Да, и аз ги открих, след като изпълних рецептата. И аз същото го открих. Колко при изпражненията. Ами, да кажа, не съм ги броила. Да. Бяха качели доста. И зелени, кафяви. Бяха ден на цвят. Бяха зелени, кафяви, особени цветове, но така може да се каже. Зелени и кафяви, следвам. Да. Болекна ли ви? Ами, с нощи, де-факто на третия ден, се почувствах много, много... имах тонус. И се почувствах много леко. Да, лекота се усеща при тая рецепта, да. С нощи ми беше вечерта, която от може би години не съм спала 10 часа. Това е... 10 часа сте спали? 10 часа съм спала. Това нещо невероятно. След като се събудихте, сте жизнена? И имам тонус и ми е леко, хубаво и приятно. Добре, благодаря ви много. И аз благодаря много, жив и здрав да сте.